Днес ще направим един анбоксинг на този фиджет спинър. Аз имам един бял, но той не ми хареса и затова си купих друг от 10 лева. Миналия беше 6, защото този е много мощен. Вижте какъв готин череп, направо ще се пукна от тях. Моя е по-готин, повече ми хареса. Но той си е твой. Ето това. Има същия, между другото. Има още модели такива. Там китайския. Там е китайския. Миналия фиджет спинър вече му бях си свалил, защото казах си, ще направя един анбоксинг пред хората, но забравих и свалих кутийката и не можеше да направя анбоксинг. Добре, сега ще го извада. Добре. Ето го и самия фиджет спинър, той е доста тежичък. Странно е. Да го пипнем да видим. Да, ма не си показвай. Върти се доста лесно, аз вече мога да балансирам, защото миналия ми беше учебен, вижте колко е мощен, от много готина материя е направена, защото е отцветен, другия беше пластмасов и не беше готин. Владо, може да заправиш кутия. И да, ето го самия фиджет спинър, не е много готин, но мисля, че за 10 лева си струва ето такъв фиджет спинър, особено фиджет спинър де. И съм толкова прост, защото ги поръчах чак от Щатите, а то ги е имало в китайски. Ето там, ще опичам като увелича. Там има един плакат, ето там. Не мога повече, защото много ще се замъгли направо. И да, мисля, че за 10 лева си струва, доста е готина материята. И да, това беше от мен, аз бях Наско JuniorNet. Не забравяйте да цъкнете един лайк, ако ви е харесал, и да се абонирате за моя канал.